Нашата разходка няма да бъде парадна. Тя ще бъде, даже не разходка бих е нарекла, а едно литературно бродене. Щом тъмите се надвесят над разгулния ни град, аз излизам в 6 без 10 и с легето на парад. Колко по-зелен, колко по-зашумен е тук в тази част града. Освен това виждате, както някога, така и сега има бежанци в този квартал. Има съответно малки магазинчета, дюнерджийници, злато от Дубай. Семейството на Христо Смирненски фактически се включва в революционните борби. В Кукушкия революционен комитет влизат и бащата на Смирненски и неговия брат. Знамето на Кукушката чета е ушито по идея на бащата на Смирненски, Димитър Измирлиев, и е ушито от неговата първа братовчетка Райна Измирлиева. Моето име е Милена Илиева. Имаме удоволствието да ви представим нашият проект. Ние решихме да направим едни модерни, интересни, раздвижени интерпретации на български класически стихотворения. Не случайно сме тук, защото решихме да започнем с Христо Смирненски и стихотворението "Приказка за честта". Вътре, в музея, ще имате, надявам се, удоволствието, защото за нас е удоволствие да ви го покажем, да видите нашата интерпретация. Проектът е подкрепен от Столична община и ви пожелавам приятно гледане.